Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Ивайло Костов се интересува от това какво можем да очакваме от Мик Шумахер за сезон 2025 година, при положение, че 24-та ще се състезава с Алпин в световния шампионат за издръжливост и остава резервен пилот на Мерцедес. Дали това ще е неговата кариера? По-скоро да, мисля, че шампионата за издръжливост и състезанието типа на 24 часа на Люман или 1000 км на Сузука ще бъдат неговото бъдеще. Нещо много интересно каза Бърни Екълстън напоследък, че Мик тя наистина да се съсредоточи върху новата си кариера, върху това да си изгради, да си намери добра позиция в тези надпревари. В тях се изискват малко по-различни качества от свръхнатоварената Формула 1. Тук говорим по-скоро за постоянство, за издръжливост, наистина за капацитет, за съвместимост с една група пилоти и един много по-различен екип като конструкция. Мисля си, че би могъл да се справи добре. Зависи много, нали, от това как сега ще потръгнат нещата. Това, че остава трети пилот на Мерцедес, е добре за него, че не къса напълно връзката с Формула 1, но ако подтекстът е, нали, дали 25-та година може да се завърне към Формула 1, трудно е да се предвиди от сега. Трудно ще бъде за всяко място в Формула 1 през 25-26 година. Сега, ако наистина направи много силно, много добро представяне в шампионата за издръжливост с Алпин, ако тези резултати могат по някакъв начин да го трансферират обратно към Формула 1, би могло да се постигне и такъв резултат, но според мен е много малка вероятност подобно нещо да се случи. Просто обикновено, когато един пилот влезе в тази сфера на автомобилния спорт, той остава задълго в нея и наистина пак се връщам на това, което каза Бърни, той трябва да изгради там собствената си кариера, собственото си име, по някакъв начин наистина вече там да се отърси от сянката на баща си, от това, което се очакваше от него като наследник на Михаел Шумахер. Просто за мен това е една добра кариера, която може да се развива доста години, но в нея, може би, неговите качества са по-подходящи. Помните неговия път, значи той в първия сезон в малките формули обикновено не беше супер силен, след това във втория правеше много по-равномерни, много по-добри класирания, дори като стана шампион Формула 2. Той имаше много постоянно представяне. Това са важни неща и вероятно не само заради името му Алпин го ангажират. А иначе при Мерцедес, да, той ще продължи да работи с Хамилтън и с Ръсъл, да развива колата на симулатора, да помага в някакви състезателни уикенди, които няма да съвпадат с тези, в които той участва в състезанията. Така че добър път, наистина. 10 години след това, което се случи с баща му, сега пред него е една нова кариера. Жан Тот каза, между другото, нещо много интересно в последните седмици, месеци, че Михаел, той продължава да се вижда с него, че той е един друг човек от този, който ние познаваме в едно друго време, в една друга вселена и просто нещата са съвсем различни. Така че Мик просто наистина трябва да бъде в една отделна от това, което беше по времето на баща му орбита на движение, на своята кариера, на своя път в живота. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.